добре дошла на гости. Добре, заварила. Тук се поздравяваме така, въпреки че вече в цял свят се поздравяват така. Копирате явно. Ами, айде, че ще ми се разсърдят разни хора, ако кажа така. Пиме водичка, тя е с колата, така че не може. Да. Нищо, че тази бутилка е от водка се пака, но това не е водка. Нищо. Как си първо? Ми, добре, спокойна, малко гладна. Ама не е напрегната, нали? Не. Просто ти е странно. Ми, неочаквано местенце. Тук като ми отвори вратата, всъщност не очаквах това. Какво мислиш, че е някаква барлога? Не, нямах никакви очаквания изобщо. После ще ти покажа другото с касетките на стената. Добре, ми много, много хубаво. Спретнатичка такова. Аз умишлено не обявявам кой, защото вече пише на заглавието. Няма смисъл да се правим, че все едно сега пускаме телевизора. А пък защо и така нататък ще стане ясно в процеса на разговора. Ако изобщо има някаква конкретна, по-дълбока причина на това защо. Истината е, че гледах епизода ти при Георги от Автентичност. Хареса ми... Аз в принцип не коментирам много в YouTube специално, само да ти кажа. Ако коментирам е нещо, което наистина ми харесва и никога не тропам. Добре, поласкана съм тогава. Да, защото сложих и в твоя канал доста. Другото, което е хареса ми самото ти отношение. Нали, усмихнати жени в интернет колкото искаш, не е това. Отношението, пряко самата дума в сърцевината и отношението към... Дори не толкова към домакина, ами по-скоро към темите. Честно казано. И ми изглеждаше, че те не са предварително, нали, обмислене. Ами едва ли не ти ги подава на момента или поне преди да почнете да снимате нещо, може да те е нахвърлял. Ами не, то беше тотална импровизация и честно казано, добре, че той гледаше времето, защото ние щяхме се отплеснем да си говорим, да, още кой знае колко часа. Така става. Пък и на мене малко дай ми наговори. Не, няма лошо, това е супер. Просто той е малко по-бавно действа. Да, ама това пък е много хубаво, защото мене тогава балансира. Защото аз съм малко по-така. Ти почваш да гледаш професионално за това. Да. Но това е частен разговор, камерите са нещо, което просто ги има и показваме на хората какво сме си говорили. Не е, че трябва да се съобразяваме ние с тях, те с нас. Да. Та, трите си темички, които аз съм акцентирал там и с коментарите на няколко места, са неща, които от години тръбя като мантри във всичките ни близо 400 епизода. Не всички, но когато има случай, веднага го мятам. Едното е с трябва. Какво трябва да се случи в този наш живот? Или действия, или всички решения? Какво трябва да стане? Аз думата трябва хич не я харесвам. И даже на много хора казвам, че трябва е мръсна дума, лоша дума. Защото когато я използваме, така се завъртат нещата, че сякаш отвън някой ни налага, че нещо трябва да се случи. Оправдателно е, нали? Ами, да, да. И то, като така ни се наложи отвън, много често идва бунта, който е срещу дали ще е авторитета, дали ще изобщо някой да се опитва да ни налага някакви рамки. Сега, има и различни типове хора, различни типове характери, за които това ще е много по... трудно да преживеете едно трябва и изобщо да се подчинят на едно трябва. Те са много малко. Ми, зависи. За различните трябва различни реакции има. Сега на твоето трябва, на което ти се бунтуваш, аз може да не се бунтувам. Да, и обратното. Но то всяко трябва е натоварващо, защото зависи от къде ти идва във възпитанието. Нали? Примерно едно време трябваше, като станеш на 18 и си момче, да отидеш в казарма. И не подлежи на спор. Трябва да отидеш. Да, ами то не е ще всъщност. Трябва е така по-обикновения начин да се каже едно друго нещо, което има термин в психологията и се нарича интроекти. Интроектите са всички ние вярвания, които приемаме за верни безкритично. Всяко едно нещо, което ни е наложено като малки. Така ти е възпитано. Да, и то просто попива вътре в нас. Mm-hmm. Приемаме го за абсолютно валидно, без да се усъмняваме в него. Защото не всяко трябва е лошо, въпрос е да можем да се усъмним в него. Защото да кажем, вземи, примерно, Божи заповеди. Не трябва да убиваме. Така принципно го знаем, че това е така, ама хубаво трябва да се премине към искам или не искам. Окей, не трябва да убиваме, ама всъщност аз ако убия човек, как ще се почувствам от това? Каква е моята ценност на система? И в един момент е хубаво да стигна до идеята как не просто не трябва да убивам, ами аз не искам да убивам, защото това ще ме направи лош човек, това ще ме накара да се чувствам
Зависи. Тук се отваря една съвсем друга стая. Защото представи си, че някой е на път да извърши същото това, което не трябва на детето ти или на теб. Да. Тогава трябва ли да го убиеш ти него преди той теб? Еми, това е точно идеята да се премине към... Но то пак стигаме до искам, защото аз искам да оцелея. Да. Еми, да, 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 да не искам е да защитя съответно. Да не е онова безкритичното, което, защото така са ми казали, един вид външното трябва ме освобождава от, от отговорност. Да, това, което ти казвам, то е оправдателно. Да, а вътрешното трябва вече е... То се чисто искам. Искам или не искам, да, вече си е по, по моя преценка. Но да, има ситуации, в които се нарушават разни правила, просто защото такива са обстоятелствата. Понеже казахме деца, ранно възпитание, ти в последния си епизод или може би предпоследния говори накрая в няколко частите конкретно последния за възпитание. Беше, да. Последния ли беше? Да, за трудностите. Дори го препратих на жена ми точно там с маркировка от там нататък. Точно за трудностите, да. Та, аз имам някакво извоче, което сам съм си направил. И то е, когато някой те е възпитал в нещо грешно, било то системата, времето, училището, родителите ти дори, и ти в годините разбереш, че това е грешно възпитано, независимо, че те си ти казвали, трябва да се държиш така, точка. И то ти остава в подсъзнанието и ти интуитивно действаш по този начин, защото какво си каже някой. Само че... Не е интуитивно, обаче тук ще поправя, защото интуитивно няма да действаш. Така интуицията ще ти казва какво искаш и какво не искаш. Зависи от ситуацията. В екстремна ситуация ще действаш точно както си виждал и са накарали. Това е по-скоро инстинктивно, това е различно тогава. Интуицията много често действа на, на база подсъзнание, каквото някога някъде си виждал. Ми то тогава... А ти най-често като дете си виждал родителите ти. Да, да, значи ни се различава, може би дефиницията. Добре, дай да оставим интуицията малко за по-натам, защото ще изгоним хората. Та, моята мисъл е, в такава ситуация, ето, трябва ли да продължиш да действаш както са те възпитали и да не подлагаш на съмнение нищо от това, или е твоя отговорността да го самопревъзпиташ себе си? Защото една друга мантричка казва, не възпитайте децата си, те така или иначе станат като вас, възпитайте себе си. Да, хубаво казано. Ми, то всъщност нашия живот е наша отговорност. В момента, частен в който, бизнес. Ми да, в момента, в който станем възрастни, айде до един момент отговарят за нас и родителите ни под някаква форма. Mm-hmm. После обаче от нас зависи това, че примерно аз съм имала кофти детство, това, че са ми се случвали някакви неприятни неща, това, че еди как си съм била възпитана. Окей, факт. Миналото е така, е такова и не можем да го променим. Mm-hmm. Обаче ние сме отговорени да си променяме отношението към него, защото ако аз продължа да си живея живота гневна на майка ми за еди какво си, ето аз се гнева. На нея не я накривявам шапката, вероятно. Обаче аз живея с този гняв и моя живот. Ама ти първо трябва да разрушиш едни илюзии много често, които поставят родителите на безгрешни. Няма как да се забъркали. И ти първо трябва да си кажеш, че те всъщност не са безгрешни и много вероятно тук да сте възпитали грешно в тази система. Не нарочно, естествено не нарочно, но е факт, че се е случило. Това е първата стъпка в порастването. Да разбереш, че майките и баща ти са обикновени хора. Mm. Те не са просто родители, те не са някакви светила, някакви велики авторитети. Те са едни обикновени хора, които не са имали никаква представа какво правят, докато те възпитават. И са мачкали направили... са тестото. Направили са най-доброто, на което са били способни. И ние, всеки един от нас винаги прави най-доброто, на което е способен в този момент. Няма как да правим по-лошо от най-доброто си. Просто най-доброто в момента е такова. Mm-hmm. И това важи абсолютно и за тях самите. Защото представи си, при майка ти и баща ти на колко години са били, като си се родил ти? Уф, майка ми е била на 19. Ти на 19 имаш ли представа какво правиш с живота си? Ми със сигурност не съм тръгвал да ставам родител. Станах на 35. Окей, може би... А дядо ми е бил на 37, когато аз съм се родил. За сравнение. Да, смяте. Да. Ми, окей, така се случи. Друго време. На 19 един човек да тръгне да възпитава друг човек, със сигурност има и плюсове на това, че има сигурно доста енергия, обаче има и минусите на липсата на житейски опит. Нали да има поговорка от млада коза яре? Еми, така, на 19, ама може да е била и на 29, може и на 39 да е била. Въпросът е, че тя на тия години това е знаела, това е можела и със сигурност ти е дала най-доброто, което е смятала тя, че е най-доброто, защото
като тръгнем да си обвиняваме родителите, малко забравяме, че те каквото и да са правили, са го правили с любов. Да, бе, да, бе, сигурно са въобще не обвиняваме. Мисълта ме, че трябва да си признаем, че те волно или неволно, по-скоро неволно, са ти възпитали нещо грешно. Дали защото в тях е било възпитано грешно или така е била средата и те са съобразявали с това тъпото, какво си кажат хората. Да, това е велика заповед в България, която е на първо място, кое ще кажат другите. Особено, ако човек... На Балканите е изцяло заради цялата ни история тук. Да. На... То реално е на много места. То и в Англия важи това, и във Франция ще важи това, че и в Щатите ще важи това. Въпросът е, че тук някак в обществата, в които са живели хората, ма то и ние като по-млади и по-малки сме живели, дали ще е в по-малкото населено място или в квартала. Хората се познават много повече, отколкото днес, като че ли. Много повече комуникация е имало или имаше. И то наистина може да е било важно какво ще кажат другите. Защото представи си, ако ти си в едно село и ти тръгне лошо име, а това наистина ти влияе на живота. Така че тогава това е имало значение. Да, да, да. Днеска, може би, това не означава, че правилата, според които играе селото, са всички верни и най-добри. Просто са тия и това е положението. Еми да. И добре, че има революционери, които в крайна сметка в един момент, като много се натрупа от това вредното или там кофти, дето го казва, и в един момент почва да се променя. Да, обаче сега пък виж какво става обратното с тази глобализация. Примерно, да кажем, ти си в село и си най-красивата в училището, дори в селото. Обаче, колкото и грозни да са всички останали, ти вече не се сравняваш с тях. Ти се сравняваш с тия от рекламите, с тия от телевизията, с американския топ модел, което пак те държа потисната, независимо, че в селото имаш статута на най-красивата. И това вече пак не носи това необходимо самочувствие и, нали, говорим в добрия смисъл на самочувствие, самоувереност някаква. Да, и нашия аз много подкрепям един тренд, който тръгна в социалните мрежи на по-популярни хора, такива, които имат голям, голям брой последователи, да почват да показват разликата между Instagram versus reality. Най-просто казано. Защото има толкова много апликации, филтри, Photoshop, дето вече всеки може да работи на него, с които се създава един свят, който хич не е реален. И много се радвам за това, че има хора, които са с много други хора около себе си и показват, ей, всъщност реалността изглежда еди как си. Това са ми пъпките на лицето, това са ми космите на ръцете, това ми е целулита на дупето. Ама ще станат ли тренди, ще бъдат ли вайрал тоя тип? Ами да. Съмнявам се. Ми, да ти кажа, тия акаунти, в които съм го виждала, не ми се сторило да са загубили много от фоловинга. Не, то не е въпрос те да загубят, по-скоро да ги последват и други известни личности, наистина да стане масово това, за да могат максимален брой хора да се осъзнаят, защото при момичетата специално още от тая кукленска визия, като тръгнеш, да, клас масовата. Тези, които всички стават еднакви, защото се ходи при едни и същи доктори, които правят по каталог едни и същи неща. Ужас е. То направо ти аз искам като това. Да, е това малко жалко. Копи-пейст човечета. Не, аз съм за правото на човек да променя неща по себе си, ако това наистина ще му донесе повече, така, може би някак обективно щастие в живота. Но пък да не се прекалява, защото то в един момент започва да става заместител на нещо друго. Значи някъде отвътре нещо друго ми е гнило в душата, примерно. Не ми е проблем кривия нос и не са ми проблем големите уши. Нещо съвсем друго имам нужда да изработя, да отработя вътре в себе си и тогава това външното няма да е такъв фактор. Какво е това другото? Потиснатостта, за която аз ти говоря от реклами и от всяка е, където ги мачкат и самочувствието им спада и искат да го повдигнат, като съобразят с модела или какво друго. Просто не си намират посоката. Знаеш, хората често избягват да дълбаят навътре. Трябва да дълбаят в етия посоки. Е, там е страшно. Да, и затова избягват да стоят на тихо. Да. Абсолютно. Веднага си пуска нещо, веднага нещо цъка, скролвато, ти не можеш по този начин да се вгледаш в тебе. Да, и това, което казваш за рекламите и там инфлуенсерите и така нататък, това е само повода, не е причината. И повода е, че е така извадено това наяве, за да можеш постоянно да се сравняваш и да искаш да си купиш нов продукт или да идеш в тоя фитнес или каквото и да било.
Причината всъщност е дълбоко вътре в нас, защото това важи за повечето хора, че ние имаме проблем с самочувствието си, ама и с самооценката си, защото това са две различни неща. Самочувствие е това да вярвам, че аз заслужавам любов и приемане и щастие, просто защото дишам и съществувам. Mm-hmm. И съм важен, просто защото дишам и съществувам. Докато самооценката е вече, то си има оценка в корена на думата, да мога да оценя все пак как се справям. Моите постижения как са. Сравнение с какво? Не е задължително да бъде толкова в сравнение. Но най-често е. Това пусто сравнение. Еми да, това е, че конкуренцията и начина по който в индивидуализъм, като че ли днеска се възпитават много децата, това колкото има плюсове, толкова си има и минуси. Ето виж, че на национално ниво е проблем това, защото постоянно се сравняваме. Ама специално държавата и там има едни други измами, които аз направо не мога да ги понеса. Като една от тях е, ами ние сме малка страна, нямаме материал. Така ли бе, я отвори картата на Европа и виж дали сме малка или сме в горната половина, по средата й. В смисъл като територия имаш? Като територия. Да. А и като население сме минимум в средата. Въпреки намалянето на населението. И не е това проблема. Обаче това насажда комплекс. Да. Какво мисли за в момента вървят реалитета от всякакъв формат, включително и музикални, да. И нали, такива биткаджийски. В музикалните конкретно, количеството родна продукция е толкова минимално, че чак не мога да разбера, що ги наричат българската версия на световния формат. Защо не е българска продукция? Айде да не е 100%, 60%, да е нямаме история на музиката или какво? Според мен не липсва пак комплекс. Смелост от една страна, ама и опит. Защото замисли си, че тук допреди 30 години това да станеш артист е било контролирано, много строго контролирано. Да, да. От една страна, добре, защото наистина са били хора, които имат най-малкото таланта да пеят, да кажем. Наистина го могат това и са добри в това. Обаче е било и много тесен диапазона, как може точно да се изявиш, какво изкуство може да се създава. И съответно, то размах творческия, в който може да се експериментира и да се пробват различни места, е бил доста ограничен. Така че ние имаме едни тук последни 30 години, и ако трябва да сравняваме в други държави, е имало просто много повече, и сякат, че ли малко смелост ни липсва да се много истински да се експериментира. Но форматите е въпрос на воля на организатора. Би могло, да. Както и в държавата е въпрос на воля на ръководния орган да каже в радията ще има 60% родна продукция. Това е положението. Това малко с контрола както по време на социализма. Това трябва да се слуша, това не трябва да се слуша. Защото в всички демократични държави има подобен подход заради... В крайна сметка, какво означава една държава? Какво означава една нация? Коя е тая нация? Знаеш ли обаче какво си мисля, че... Ти подхождаш по-скоро през наложеното трябва. Дали, тук трябва да се слушат 60%. По друг начин не става при нас. Другия вариант е през стимулацията. Не пръчката, ами морковчета. Да, стимула и санкцията. Да не е толкова през санкцията, колкото да е през... Съгласен съм. Добра реклама да се прави на българската музика. Да има малко по... По-скоро да поощряваш медиите, които са пускали през годината повече родна продукция. Това ли имаш предвид? Като точките на шофьорите. Не е задължително, но то е не толкова на ниво държава си го представям, колкото и нещо още по-простичко да почне, като в самите си продуцентски компании да има поощрение на задълбочаване в изследване на различни жанрове, да кажем. Изобщо продукцията да стане малко по-добра, защото това е фрапантната разлика. Аз няма се изказвам като професионалист, защото музикант отдавна не съм била, защото съм свирила едно време. Но някак като сравниш все пак чуждите продукции с нашите продукции, със сигурност има какво да се желая. Обаче, казваш, че аз искам да им го наложим по някакъв начин, но в следващия момент, като погледнеш класациите и телевизиите, става така, че имената там са дори по-малко от времето от преди 30 години, за което говориш. По комунизма, да го кажем направо, и контрола там на имената. В момента имената са много по-малко, които са ротирани българските говорим. Българските, да. Да, изцяло за българските говорим. Поради проста причина, че първо няма време, второ, че те са ясни. Долу-горе, тая система на моя човек си остава. Да. Тя не е комунистическа, тя е човешка. Да. Тук може би навлизаме и в някаква сфера на интересчийство, на връзки, нали, там шурбаджанащина, ако искаш даже.
Мой човек. Да. Въпросът е, че... Ми да, ма имаме примери за наши изпълнители, които успяват въпреки това. И то точно идеята е тук да имаш и добър маркетинг. Но то не се знае дали е въпреки имаш това или е заради това, че си под крилото на твоя човек. Ми, не, сега не мога да ти цитирам имена, защото не ги знам, честно казано, не ги помня. Но знам, че имаме артисти, които са извън продуцентски компании, които успяват абсолютно на такива собствени начала. Да, продуцентските компании в днешно време са абсолютно, не би трябвало да са фактор. Фактор са нещата над тях. Но както и да е, да не заораваме толкова в тази тема, въпросът е, че за да говорим за държава и за нация и за проблеми държавни, ние трябва да си изясним какво означава това. Едни хора, които живеят на една територия, ама тая територия е била там преди да има хора и следващия момент тия хора са дошли от всякъде, те не са изникнали като гъби тук. И тогава какво ни прави народ, какво ни прави държава? Ами културата ни, нищо друго. И културата ни, предвид, че сме толкова стар народ, е по-дълго време съществувала и съответно би трябвало да е по-дълбока от културите на новите нации. Ми да, няма как се продаваме. Винаги е било така, но то най-вероятно е било и само тук. Въпросът е, че за да продължим да искаме да имаме идентичност, трябва да си пазим културата. Символите, за да можем да ги изнесем, за да можем да допренесем за световния колорит. Защото иначе какво сме? Една територия. Тук да, обаче не ще мисля, че е много важно да внимаваме, да не се вкопчваме, защото има тая тенденция също в културата, българската култура. Аз съм наистина патриот. Аз съм човек, който много обича България и традициите ни, културата ни, така най-общо казано. Обаче хубаво да знаем, че културата е нещо гъвкаво. Защото имаме и можем да се изложим, да, може да сме изложени на риска на това толкова да си стискаме и си държим на културата, че да не позволим да я задушим. Малко като едно цвете, което да го държиш в малка саксия. Да, не може да се развива. Но тук няма това нещо отдавна. Има доста хора, които някак имат едно такова желание за един традиционализъм, който почва да отминава отвъд православно, според мен. Предвид тия, нали, националистичните партии, то някак си стана тренд, не само тук. Да. Но, иначе... И съм много за да се намира модерни начини да се вкарват, примерно, българските мотиви. Супер много харесвам дрехи, които са с български мотиви, да, които да не са на баба минусията. Да, бе, да. Примерно ще са тениска, риза, пола, нещо е такова, което да е. Да си носиш традициите и културата, но все пак по един адекватен за времето начин. И така да бъде достъпно за младите хора, така да бъде, да им бъде интересно и любопитно на тях, защото иначе. Това говорим, ето сега примерно вкарват фолк мотиви в разни drum and bass парчета, нали, нещо по-съвременно, като казваш. Отдавна американски продуценти, включително и доктор Дре, ако не бъркам, беше използвал български фолклорен напев. Просто им е интересно, то е мистериозно. Еме, той друго няма такова като нещо. Именно. И нищо не пречи в този тип формат. Виж на децата в момента мечтата им е да стъпят на сцената на някой телевизионен формат. Но това не е нормално. Защото това когато... е пример, че сме добри в маркетинга, където искаме и където се вложим. Някои фирми, които си правят парите в това начин. Българите, че има българи, които са добри в това. Значи същия този маркетинг, ако се приложи към други сфери, жанрове или каквото и да било, чудесно. Ма значи можем да продаваме, само че можем да продаваме. Удрят по децата. Това. Да, така е. И това е на много места, не е само в България. Това пак е оправдание. Все едно трябва да направим като уния на другите места. Не, имам предвид, че на много места се случва и то не е красиво факт. И на другите места. Не, еднакво грозно е. Затова даже ще те върна малко назад в темата, че за самочувствието там и самооценката, нали, че как се гради изобщо тази увереност? Ами увереност се гради, като почна да изграждам един уверен аз. Ние всъщност всички... И как става това? Ми с терапия на първо време, това е най-лесният вариант. Ама ми да почна да се интересувам малко повече от това кой съм аз. Кой съм аз наистина. И да, това е дето казваш да се остане в тихото. Защото само в тихото мога да разбера. Докато дум скролвам в Инстаграм или където и да било там, ми няма да разбера. Ще се облъча от всякакви други стимули, ама не и да чуя какво ми казва това малкото гласче отвътре, дето то може и да крещи, ама като е заглушено от реалити формата по телевизора и постоянна музика и гледане на нещо в социалните мрежи или в YouTube, еми няма как да го чуя, дори и да крещи. То затова е толкова страшно, ако останеш тъм, защото го чуеш как крещи всъщност.
Да, бе, и ти като си на 12-13, пълен хаос. И там става много лесно да те подхлъзнат на където и да е, защото ти кълвеш на сигнали. Рекламите какво правят? Напомпват цветовете, звука, уж имаше закон преди години да го намалят. Въобще не е вярно. Най-лесно може да провериш по едно бебе. Как реагира? Да. Да. Бебе, като казвам, до 3 годишно дете. Или домашни любимец, те също реагират. Даже и те реагират, да. Защото цъкат по сетивата. Ами, да. И то, това е доста проблемно, защото то допамин, който се изсипва вътре в нас, от стимулацията на толкова много различни стимули, дали ще са визуални, дали ще са аудио или каквото и да било, това ни изтощава. И сега има един нов термин, който навлиза в психологията, когнитивно нетърпение. Аз честно казвам, го кръстих това синдрома на Инстаграм, което е, това може би знаеш вече как има такива изследвания, показва, че вниманието ни се задържа за 6 секунди. Максимум, това е. Аз го знаех 7-секундното поколение, това от години. Да, ми аз сега го знам за 6 секунди. Иначе е паднало. Иначе не е добре. Паднало е. Не е добре. И знаеш ли какво всъщност е, откъде идва проблема? Че някак си изведнъж решихме, че ние трябва постоянно да забавляваме, като говорим за децата си. Постоянно трябва да има някакъв ентертеймент, нещо трябва да се случва. Да, ама знаеш какво си изгубва? Скуката. А скуката е жизнено важна. Скуката е най-добрият стимул за творчество. Защото едно дете, като остане в скука, че се натрупа фрустрация, да, и там фрустрация ще го накара да измисли нещо, да, за да я махне скуката. Едно време като деца в Шумен, защото живеехме срещу болницата, градската голяма болница с огромен двор. Една трета от южния, да кажем. С много сгради, такива тревни площи, мини образование с дворчета и така нататък. И от скука трябва да накараш някои работници да те подгонят. По какъвто искаш начин. С прашките, стъклата, опушените на парното там помещение, където е. Никой не идва. Ти можеш да крадеш дюли, зелени дюли. За какво са ти тия дюли? Те дори не са озрели. Те погне някой. Гризеш и целиш работниците с тях. Да, някой трябва да те погне. Често хващат някой, водят го при родителите. Ми скука, лято. Момичета, момчета, всичко на куп. Затова говорим. Иначе това при децата е... Аз не мога да разбера... Не децата, те тинейджери и вече над 20 годишни, като идват тук, нали, гости. Трябва да е забавно, бе. Трябва да клати главата, нали, като правят музика. Трябва да е забавно в клуба. Ама брат, ти не си роден, за да се забавляваш. Забавата ти е наградата, след като си свършил нещо. Свърши нещо и се награди. Ама то не е задължително да е постоянно, защото свикваме на точно тази висока стимулация. Понеже не е задължително, то е задължително да не е постоянно. Да, защото това така ни... Ние ставаме наркомани. Абсолютно. Кокаина работи по същия начин. Кокаина е ударна доза допамин в мозъка, шизофренията е същото нещо. И тия антипсихотици, които се изписват за психотични състояния, най-често това правят да малко... Не всички, но... Да регулират то дали ще е секрецията, дали ще е абсорбацията на допамина. Защото допамина е ония хормон, който ни награждава, когато свърши на нещо... На щастието. Ми не, на щастието се води серотонина, допамина е на наградата. И окситоцина, и на мотивацията, е който ти е необходим. Е на любовта. Да. Да. И тоя... Те окситоцин, не съм сигурна колко получавам, тия работи, ама... Малко, че стана студено. Малко хладничко става. Да. Вдигни го. Но допамина и серотонина, някак си така се напомпваме, особено допамина, и проблема е, че е изкуствено това нещо. То не е от нещо, дето истински да ни стимулира. Проблема е, че почва да става такова краткосрочно, краткотрайно удоволствие, бързото удоволствие. Е, сега тук малко ще скролна в Инстаграм, сега ще изгледам нещо в YouTube примерно, сега ще гледам някое предаване. И то е за малко и после... пада надолу. Това е като да ядеш нещо сладко. Като хубаво кафе. Инсулина скача и после кръвната захар слиза бързо надолу. Ама не върши работа. Идеята е да е нещо, дето така бавно да се натрупа, бавно се отделя, защото това е... Възможно ли е? Смислено. Еми, възможно. Едно време беше възможно. Сега е по-трудно. Ама това според мен е част от трудностите на новото поколение. Ама и на новите родители. Защото най-лесното нещо е, за да го накараш да яде, ети телефона, гледай. Какво беше? Пес патрул. Така е. И детето е така зяпнало, защото то мига светка, шуми там и отваря устата и яде. Ама, да, родителя си го прави по-лесно, ама никой не е казал, че родителстването трябва да е лесно.
И че ще е лесно. Няма как да бъде лесно. Няма лесно, никой не обещава, че живота ще е лесен. No. Това с рекламите, нали, толкова вярваш на рекламите, Coca-Cola показват едни млади, здрави, добре изглеждащи хора, ама знаеш кога? Изпивай всеки ден по 1 литър и ще видя каква труба ще стане за нова време. Няма да, нито здрав, нито красив. Да. Яко захар. Как се храниш ти? Ми, в момента сега пристигам при тебе, от врата се връщам, при баба ми и дядо ми бях, така че не беше много здравословно. Мекити мекити за закуска. Ами не, всъщност газирано не пия никакво, защото ужасно ми се и подува корема. И честно казано, гледам да ям неща, които да са по... здравословни ще ги нарека. Просто да не са глуци. Защото не се чувствам добре след това, като ги ям. И психически, защото са, за какво ях това, ама и физически, тялото ми не... Защото цъкът не пцето, затова тия всичките сладки, дето ги казваш, те цъкът не пцето, него не го интересува да тези здраве. Аз по сладкото не си падам толкова, ама примерно, ще си призная, има моменти, в които дояждам и се Макдоналдс. Много. Израснала съм с Макдоналдс. Еми, проблем, аз нямам никакви мераци към това да. Конкретно. Еми, случва ми се от време на време хора да изявам. Ти казваш, че към сладкото нямаш, но те го слагат и в соленото, така че... Да, да, захар има на много различни места, което е доста опасно, защото захарта е наркотик. Ми, какво прави? Потиска ти, като говорим за хормони, лептина. Лептина, ако не бъркаме, го произвежда панкреаса. Да. И това е хормона на ситостта. Да. И когато има захар, то просто казва, ай, още едничко само. Ай, още едничко. И заминава цялата кутия. Еми, друго нещо също. Раковите клетки се хранят с захар. Ако една ракова клетка я погледнеш, тя как изглежда отвънка, тя е като обикновена клетка, но с страшно много рецептори за захар. Аха. Да. И тя е затова доста опасна. Също, защото може да стимулира, може да не го предизвика да е онкогенна, обаче със сигурност би могло да стимулира развитието на такива ракови образования. То реално аз поне знам, че с въглехидрати трябва да се внимава. Сега той има типове въглехидрати и така нататък, но те често, не често, ми се разграждат до захари. Виж сега, то всяко нещо е в дозата. Не е лошо да се яде някой път и Макдоналдс. Не е лошо и да се едат мекици, и не е лошо и вафла да ядеш. Въпросът е да не изяваш 15 вафли. Ако ядеш всеки ден някакво тесто. Ми, така да има. Въпрос е в дозата, в количеството, в качеството също. Но това пък те прави някакъв инспектор постоянно да следиш, да смяташ, да четеш на всички опаковки, защото всеки гледа измами. Да, има ново хранително, то не е толкова ново, но друг вид хранително разстройство, защото преди нали си знаехме, че има анорексия, има булимия, има затластяването също, ама сега има орторексия. Орторексията е вманячаване в здравословното хранене. Аха. Което е не толкова да се регулира теглото, колкото какви са точно продуктите, да се четат постоянно етикетите, много да се внимава с там добавки и така нататък. Забелязваш, че в момента слабите са богатите, не е като преди бедните да са слаби. Да. Защото могат да си купят качествена храна, а дебелите са бедните, защото купуват маргарини и каквото могат да си купят. И от това абсолютно стига до... Да оставяме, че вече какво означава здравословно. Ти като отидеш на магазина, то те всичките домати са зряли зелени в ей така стая на газ. Колко като си купиш домати за 5 лева и си мислиш, че от щанда е еко са еко. Сравнявал съм зехтин на една и съща марка, една и съща разфасовка, само че на един етикет пише еко. От двата щанда съм ги взимал и съм сравнявал, ама ред по ред. Да. Никаква разлика, освен в сумата. Да. Виж сега, най-здравословното би било всеки от нас да си отглежда сам храната, разбира се, ама не всеки има тази възможност. Аз съм много за, примерно, доколкото е възможно да подкрепяме малкия бизнес или иначе казано бабите, които произвеждат различни неща. Има прекрасен фермерски пазар. Всъщност аз знам това, който е на Министерството на земеделието, но има на други места. Да, и на Иван Базов съм виждал да вадят. Да, и сега доколкото е възможно, може би здравословно би било горе-долу да следим сега сезон на доматите ли или не. Контрола как може да го направиш? Аз как да знам, че тая уж свободна кокошка от двора на това не е хранена с същите смески, с които ги хранят и уния в големите хамбари. Еми не може. Хамбари. Не може, за съжаление. Доколкото може, доколкото зависи от тебе, да.
Ама тук опираме и до тая необходимост от контрол. Аз все пак си дърпам малко по моята посока с психологията. Големи контролери сме станали. Което е много арогантно, защото малко да си мислим, че така доста висши сили почваме да си приписваме, как можем да управляваме, какво ще ни се случи, каква ще ни е съдбата, изобщо да... Даже не да управляваме, да контролираме, защото думата управлявам аз си харесвам. Mm-hmm. Да управляваме съзнателно, да избирам някакви неща, но да мога и да пусна, когато е необходимо, и да се смиря. Mm-hmm. Смирението е много ценно. Ама контрола, дето се опитваме да го държим и всичко да е абсолютно контролирано постоянно, е там много се разболяваме. Ама и физически се разболяваме. Болести идват наистина от това. Ами тия цели човешки, не знам какви са, като се върнем на трябването, единственото, което трябва е в един момент да не затворят капака, нищо друго. Всичко останало е... Освен ако не те кремират, освен ако те върлят в море, то е варианти много. Да, ама то е, нали, чиста метафора, че трябва да умреш, айде така да го кажем. Да, това е единствено сигурно нещо в живота. Никой не се е върнал. Дай да се върнем на друго. Дай друго. В този ред на мисто, даже не е връщане, всъщност е конкретизиране преди и след. Mm-hmm. Доколко са важни, едното като изходна точка, другото като някаква цел и колко са по-важни от сега? Не мисля, че са по-важни от сега, защото сега е единственото, което съществува. Миналото не съществува и бъдещето не съществува. То най-малкото, ако го разглежда там от гледна точка на физиката. Е, да, ти винаги си сега. Да, винаги е сега. И това сега, след две секунди, след момент само, вече го няма, вече е нещо друго. Но сега не казвам, че не са важни миналото и бъдещето. Със сигурност са важни, защото миналото ни обославя какви сме днеска, а бъдещето може пък да ни е стимул какъв искаме да бъдем. Което си говорихме в началото за народа и това, то се е обословено от миналото. Ми да, народностния ни менталитет и така нататък, със сигурност. Можем да се учим супер много от грешките си. Миналото е много полезно точно заради това. Да не забравяме някакви неща. Но ако живеем само в миналото, то тогава ще сме депресивни. Ако живеем само в бъдещето, тогава ще сме тревожни. Точно. Защото не знаем. Ама и двете са неща, които ние не можем да управляваме по никакъв начин. И колкото повече се пънем да ги контролираме и да ги променяме, толкова повече се изгубваме. Аз знаеш как се го представям? Като едно колело с помощник колелца. Mm-hmm. Там са, хубаво е, че са там, но голямата гума е сега. И ти колкото повече гледаш тях, толкова по-лесно е да паднеш в посоката, в която гледаш. Това е хубава метафора. Защото, в крайна сметка, ето бе ситуацията в момента с цялата тая пандемия, го доказва всеки божи ден, обаче хората продължават да вярват на някакви стресови ситуации, които искат да ги държат в това положение. И още първия път, когато беше локдауна, не разбирах тия, които обвиняват старците, които са навън за ръчичка двамата. Те са 80+. От телевизора му казват, че умреш. Ти си първия, кой ще умреш. Ма той го знае, че ще умреш. Да, и човека иска, щом ще е така последните си дни, да е на въздух. Да. И те ги осъждат за това тяхно право. Остави го да си умре както си иска. Не го подтискай допълнително. И тоя миг сега продължава да не успяват да го оценят толкова много хора. Ами да. Защото децата ти порастват пред очите ти, в дето казваш, ето ти таблета, само мълчи. Да. Твоето време минава по този начин, целейки се някъде в пенсията си. Какво? Кой ти гарантира, че ще ти виждам там? Не утре, аз всеки път, като говорим тук на тия теми, казвам, аз сега се прибирам. Откъде знаеш, че асансьора няма да падне, като стигне до 8-я? Да, като обаче сега каква е важна да бъде фокусната точка в случая. Да, не знаеш кога ще умреш. Може е са в момента, край приключва, това е. Може и да е след 100 години, дай Боже. Обаче, зависи какво е отношението. Ако подхождаме със страх към това нещо, страх от смъртта, то страх от смъртта почва да се превръща в страх от живота. И това е най-опасното нещо. Не толкова смъртта, то е ясно, че ще умрем. Ама страхуваш ли се от смъртта по начин, по който ти почваш се страхуваш от това да правиш неща, от това да живееш, извинявай, ма ти вече си умрял. Абсолютно. Както прабаба ми викаш, умрял си у кожата. И добре много да яко. Знаем, че не сме безсмъртни и това обаче да ни тласка към това да истински да живеем. Защото не знаеш кога ще свърши, бе. Дай сега да го живее този живот и да му се радвам. Сега, тук не прикамвам към някакви безразсъдства. Сега в крайна сметка живеем в едно кофти време, трудно време с тази пандемия.
Добре, все пак да сме съобразителни в някакъв смисъл и да не дърпаме дявола за опашката. Всеки има право да живее и да умре както иска, ама да все пак да внимаваме за другите хора, може би. Да, бе, това е ясно. Мисълта ми е, че никой не обещава, че няма да има болест. Всяка година има болест, всяка година има колко по над милион умират от катастрофи, което не е нищо естествено. Това не е биологично обособено в нашия вид. Да. А оръжията в щатите как се продават за деца, розови пушки и така нататък. И те си се убиват братча, сестричка. И няма проблеми за това. Да. Това естествено ли? Що няма шум за това? И следващия момент, нали, има възрастни хора... Има достатъчно шум, ама няма промяна. Да. Добре, че тук поне не е това така. Има възрастни хора, да. Ето тук трябва да тръбиме за хубавото тук. Да. Ао, имаме много хубави неща. Ако тръгнем да се сравняваме, само това ще кажа. Ето регулацията на оръжията, майчинството в България. Значи това, аз като психолог, като психотерапевт, мога да кажа, че е най-смисленото нещо, което имаме тук. И това, че си имаме там 2-3 години майчинство, това е нещо, което не трябва. Ето, трябва да тук казвам, размахвам пръст, това не трябва да се пипа. Ние растем много по-здрави психически именно заради това. Защото последствията, които са от това, че в други държави има по месец и половина, по 6 седмици само майчинство, и за родителите, за майките и за децата е пагубно. Разбира се, че има поправими са, не е толкова фаталистично да звучи. Поправими са нещата, ако не бяха, аз нямаше да имам какво да ям, нямаше да имам моята професия. Обаче, като можем да ги спестим на децата си, ама и на себе си, тия последствия, по-добре. Така че майчинството в България е велико, че го имаме. Има още хора, които просто пускат телевизора и щом го казват по телевизора, то е така. Въобще не го подлага на съмнение. И когато от телевизора всеки ден ти казват смъртната заплаха, ти няма как да не живееш под стрес. Ама то не е даже важното, подлагаш ли го под съмнение или не. Въпросът е, че то ти се казва непрекъснато. И ние в момента живеем в една фонова тревожност, която, независимо дали те е страх тебе лично от вируса, тя е там и се попива от въздуха. Да. От хората около тебе, от това, че ти се променя много рязко живота, на който си свикнал. И е съвсем нормално тя да е там. И проблема е, че този подход със страха, той ни смъква имунитета. Това е първото нещо, което имунолозите добре да знаят. Те го дигат с ваксинки после. Окей. Така разказват. Окей, въпросът е, че страха, когато всъщност се активира тоя режим на бий се или бягай, fight or flight, което на английски, който се активира от някаква опасност. Нещо, има някаква опасност, която ни трябва да се справим. В момента си постоянно в опасност. Да, в момента съм в постоянна опасност. Това, което се случва, активира се симпатиковия дял на автономната нервна система, изтегля се кръвта към крайниците, защото ще се бия или ще бягам. И това ще рече, че се отдръпва от храносмилателния тракт. Ама на нас 2/3 от имунитета, имунната система се намира в червата. И имунната система, това си се знае, спада, когато сме в режим на такава опасност, на бий се или бягай. И имунната система, репродуктивната система не работи, то затова има големи проблеми и с фертилитет при много силен стрес. И става голям проблем, защото ние сме в бойна готовност, ама врага не е отвънка, врага е и да отвътре. И ние добре, важно е да сме спокойни, за да може да си свърши работата имунна система, каквото има да се бори с бацила и да се свършва и да минава. Добре го казваш, бий се или бягай, или добре е дефинирано, но то всъщност е само бягай, аз като гледам. И бягат като луди насам там, просто хората се побъркаха от това нещо. Добре, аз не искам да говорим нито за политика, нито за конкретната пандемия. Просто го вмятаме, защото просто няма как като толкова. Еми актуална. Да, част да. От живота ни в момента прави ни по-адаптивни. И аз една такава моя си фраза имам, че човека е като хлебарката. Ние можем да оцелем през всичко да преминем. За сега даже сме бетер хлебарката. Еми да, но въпрос е как оцеляваме. Дали е оцеляване просто или е истинско живеене? Защото е това, там е голямата разлика. Много е интересно точно това, което казваш за времето ни. Не е за друго, защото в крайна сметка, въпреки тая пандемия, не сме във война на фронта и всеки момент да ни отнесе главата нещо буквално, защото и такива времена познава историята много повече. Да. Никога не е било по-мирно времето като цяло. Това е един от споровете в социалната психология, дали е така или не е така, между другото. Чисто за фронтова война... Да. Аз съм на същото мнение, че ставаме се... То е на английски му казват violent, нали, че... Дали ставаме се по... Миролюбиви ли? Не, violent в смисъл. Насилието дали се увеличава,
при човечеството или намалява, има достатъчно аргументи и за двете страни. Увеличава се, но вече не е такова физическо, нали, с нарядите. Просто защото вече войната не е такъв печеливш бизнес. И да, водиш се по други начини. Вече много държави имат химическо оръжие, което заплашва ядрено оръжие, директно да го кажа, и никой не смее да предизвика другия да натисне спусък и всички водят войната по другия етаж. Дай Боже да страх наистина да пази лозито, защото иначе за сега, ще стане страшно. За сега е така, нали? То, другия идва от климата. Защото това е нещо, което действително трябва да се реши глобално. Това, ето вижда се в Мадагаскар вече и островните държави по никакъв начин не допринасят за проблемите, но те са първите, които ще затънат. Знаеш ли откъде идва проблема, според мен, че всеки си гледа само собствената паница, ама на едно много, много такова ниско ниво. Аз си гледам, на мен да ми е добре, нали? Не е важно на мен да ми е добре, навута му е зле до някъде, ама и не само, нали, само такова моето да си е добре. Ма чакай малко, това, ако толкова се разцепваме на... примерно аз от кой квартал съм, или кое е моето семейство, или от кой град съм, или коя държава съм даже. И пол, и цвят, и колко страшно, защото ние преди всичко сме човеци. Абсолютно. И аз, значи ако фанеш мен, ако фанеш един човек от Мадагаскар, един от Шри-Ланка, един от Аржентина, едно и също е. Няма такова нещо като раса и няма такова нещо като... хората да са различни. Са в момента, в който ни обелиш кожите, ние сме абсолютно същи. Да, ама хората искат да експлоатират други хора, за да пълнят хазната. И това става най-лесно, като разделяш. Като аз имам един много тъп пример, който толкова много пъти съм го дал, обаче това е много релевантен. Качваш се в трамвая на втора спирка и сте 6 човека вътре. На пета спирка, ключова, трамвая се напълва. И ти кажеш, сега ли намерихте всички да се качите, бе? Сякаш ти не си вътре, разбираш, ти и те. Да. И когато разграничиш, е много по-лесно да храниш и да се правиш на бок. Ами да, обаче знаеш ли то какво е? Точно защото оня аз, за който ти говоря, не е достатъчно добре изграден, той няма как да се разгради. Значи, много религии, примерно, като говорят за как трябва да се разгражда егото, да, това е вярно, ама се пропуска една важна първа стъпка. Първото трябва да се изгради. Първо го изграждаш, структурираш го егото, за да може. След това вече да почне да се разлага. Да, но експлоататора няма интерес от това. Еми не. Разделените хора и хората, които са болни, хората, които са оплашени, хората, които са потиснати, много по-лесно се контролират. То са касти, то са чудеса. Да, в историята казва, че най-лесното да насочиш омразата към дадена група хора е като кажеш, че те са източник на зараза. И са болни. Да. На времето така е било с чернокожите, с китайците, насякъде, като искаш да игнорираш някаква група. То това с китайците се случи и миналата година. Да, да. Внеси, да. Внеси страха, че те са източник на зараза и глед какво става. Да, ужас, което е много страшно, защото вместо да се опитваш да помогнеш и да се погрижиш за човек, който може би е болен, веднага почва... Това странене. Ами няма нужда. Те сега смятат, че нали, сме твърде много хора. А и всъщност богатството на даден човек идва от другите хора. В смисъл, за какво ти е това богатство? До кога? На къде ще го носиш? Да, си го носиш огромно. Ударалата, защото има теза, че в момента нали, виждаме Италия специално право ги съсипа от валежи, тия вулкани тая година. Да. Ветрове. Вчера гледах в Истанбул как летят кули, покриви. Обаче, за да се вземе генерално решение, трябва, примерно, Русия, мога да кажем, кой интересува, че се затопля, бе. При нас Сибир като се стопи горе, ще почнем да отглеждаме картофи там, ще почнем една нова река да ползваме като... Колко адаптивно. Еми, да. Айде върви ги убеди. Япония ще каже, супер, ние не изнасяме гориво, ние внасяме, така че ние сме за да бъде спрямо горивото, ама кажи го на арабите. Не, то е ясно, че всеки ще... При една такава масивна промяна, която им може би има нужда да почне да се случва в света, ясно е, че ще има хора, за които ще е добре и такива, за които ще е трудно. Не знам дали бих казала зле, ама ще им е трудно. Ама ще се лишат от нещо, айде. Ми винаги е така. Ми не, виж сега... Но тук става дума за правителство, не за хора. Ми не, напротив, и за хората. Най-малкото, като се затворят едни
ТЕЦ-ове, малко на политическа вълна отиваме. Наистина много хора ще си загубят работните места. И колко много, бе? Това са милиарди хора по света, които страдат в момента от опасността. То затова са трудни тия решения. Затова няма нещо, което да е абсолютно обективно, правилно за абсолютно всички. Истината има много различни истини. И не има лесна работата на тия хора, дето ги взимат тия решения. Ясно, но ако планетата гръмне, зел не зел, всичко замина. И те гледат какво става сега, вместо да се обединят в преговорите и наистина да действат бързо, защото няма време. Те тръгнаха да търсят друга планета направо. Какво се занимаваме тази да спасяваме? Ще измучаме и отиваме другаде. Да, малко като паразити. Който може, може, който не да се спасява, да остава там. Ими аз нямам намерение да напускам земята. Така или че то надали това ще се види в наше време. Така оставаме. Защото... Да, ама някои хора така се стресират, че казваме, добре, аз ще направя деца и те ще трябва после да страдат тук. Аз познавам хора, които не искат да имат деца заради това. Ето. Еми така да е, обаче има и нещо друго, че има закон за запазване на енергията в тази вселена. Ако аз не ги направя децата, някой друг ще ги направи децата. Китайците ги ограничиха до едно. Ами не, няма преди това. Ама примерно аз, ако имаш шанс да възпитам моите деца така, че да бъдат все пак по-съзнателни, дали ще към природата, към другия човек, към животните, към каквото и да било, ако аз не ги родя тия деца, много е вероятно да ги роди някой тогава, който може би няма да ги научи по този начин. Това е в сферата на теорията общо взето. Да, така. Въпреки че в днешно време наблюдавам много мои приятели няма деца, но пък други изведнъж им хрумна да имат по три. Повечето имат много, по едно. Живи здрави. Им хрумна да имат по три. Да спасяват нацията. Чел ли си една книга? Няколко Factful. Съм чекал. Браво, радвам се. Това е хубаво, полезно от време на време. Поне. Factfulness е на английски. Може би е фактология се казва на български. И тотално забрах името на човек обаче. Той е швед. Е скандинавец. Не съм сигурна от коя трите държави. Той е лекар и е носител на Нобелова награда, само че не лично, а са там някаква група от лекари, сега вече не помня за какво беше екипса. Но много интересна книгата, защото по много достъпен начин поднесена статистика. Аз съм човек, който с цифрите му трудно, обаче толкова хубаво беше написано това, че много, наистина много разбираемо. Този е другия такъв. Знам се, Дими очаква да бъде прочетена. Майка ми е голям фен, непрекъснато говори за Харари. И третата, да. Да. Ми още не съм. Даже тази съм е точно за ситуациите, за които говорим. Точно тази. Да. Не, всичките знам, че са много добри. Factfulness, доколкото... Сега, като не съм и чела, не мога веднага да сравня, но знам, че е много в този стил. Много интересни неща говори човека за това как представата ни за света, статистическата представа, е много устаряла. Тя е от 70-те. И нещата изобщо не седат така в момента. И той вади статистики, ама това са на... Но не е на Световната здравна организация, но наистина големи организации, на които може да се вярва, защото са най-вероятно, ама ние не можем достъпни. Всеки да тръгне да рови и да си прави... Да, и те имат достатъчно така данни, за да може да се твърди, че това са достоверни все пак източници. Много интересни неща казва, включително примерно за населението на света, как не е вярно, че ставаме прекалено много, че то върви все още нагоре, обаче стига до един момент, в който просто няма да се увеличава. Има много добри обяснения за това. Като основното обяснение е образованието на жените. Това, че жените стават по-образовани, колко по-образовани, с толкова по-малко деца има. Спрят да. Защото многото деца се раждат в много бедни семейства, в които е необходима работна ръка. Ако... Това е земеделското общество някога. Сега вече, да, има още такива зони, като в Китай. Вземи цяла Европа застарява. Да. И регионите, в които все още се раждат много деца... Това, защото се механизира селскостопанството и няма нужда от работна ръка. Да, но районите, в които се раждат повече деца, и то не бих казал държави, защото в... Защото веднага си представяме бедния свят, си представяме Африка. Чакай малко, Африка има толкова богати хора и толкова богати региони. Но във всяка една държава има различни прослойки икономически и финансови. И има такива места, на които все още хората живеят изключително бедно. Живеят с много по-малко долар на ден и така нататък. Да, това са най-щастливите хора, нали? Еми не е задължително, защото имат пък много-много трудни животи и там се раждат повече деца, там има по-висока смъртност при малките когато деца. Когато не сравняват за тях е това, което е, нали знаеш? Еми... Да, не знам колко не сравняват, обаче все пак е доста, доста места достига вече информацията, как се живее по други места. И на всеки му се иска да живее. Което е проблем. По-добре. Еми, глада си е глад. Сега никога не е имало повече смъртност от затлъстяване, отколкото от глад. Никога. Да. В човечеството.
и се твърди, така, че нашето поколение ще е първото поколение от стотици години насам, което ще живее по-малко от предходното. Смятай. Да, точно заради е такива неща, но пък една друга статистика от друга книга, която четох сега, е за, тя казва се The Body, A Guide for Occupants. И е от как се казваш, Брайан Брайс, ли се казваш човек, един американец, който написал книга за цялото тяло. Много интересно, така смешно даже написано, ама за какво ти сетиш? За има за мозъка, има за резус фактора на кръвта, за костите, за болестите. И там имаше една статистика, причини за смърт 1900-та година и 2000-та нам си коя си година. И всъщност тогава, преди тази стотина години, 50% от причините за смърт са били от инфекциозни някакви заболявания. Да. Докато в момента са само 3%. И ние в момента умираме от съвсем различни неща, които да. Може би и тогава ще да бъде така, ама просто преди това ни е убивало нещо друго. За да разберем, ще умрем ли от сърце, ще умрем ли от рак. Само че факт е, че начинът, по който живеем днеска, е по-малко здравословен от то, който е бил преди известно време. Да, да, нали говорихме съвкупност на кофти храна и стрес. Ти го каза, като ти отслабне имунитета, му умреш от всичко, от една стинка. Ми да, много, или не, малко че страдаш повече. Кога ми беше третата думичка, която си бях маркирал? Едното беше трябва, другото сега и третото какво беше, бе? Ми не мога да се сета. Имаш ли си някъде достъп да видим? Да, в другата стая, където експортва компютъра. Да. Мене аз съм ги писал и в коментарите. Няма значение. По отношение на егото, където казваш, че трябва, нали, да го... Трябва, не, че трябва. То така се случва. На власт имащите го изграждат или не го изграждат по собствени схеми. Но то това каса и всички религии в крайна сметка, защото, нали, в даден период са водачи, но това не решава проблема. Не те разбрах, я да е пак. Масата, да. Ти казваш, че за да ги излекуват един вид, първо трябва да информират егото, след което да го раздробят лекво, за да го лекуват. Ама това не лекуват. Зависи от властта имащите. Това се случва в семейството още. Кой реше? Семейството също го възпитават. Семейството също е образовано по определена програма. Да, така е, обаче. Виж сега, тук различните гледни точки. От моята гледна точка е почва от вътрешния свят, ама... Е, кога? На 2 месеца? Още от зачеването. Как става това? Еми, това е, че някак имаме едно такова странно възприятие, че детето като се роди и тогава става живо. Ама това не е вярно. Ние също нямаме никаква представа, все пак ако го докажем, говорим за душа, ние нямаме никаква представа душата кога точно слиза в тялото. Но най-малкото по последни вече там, с какво се занимава интерутеринната диагностика, вътреутробното данни, каквото се събират, се вижда, че едно дете е доста контактно, комуникативно, има мнения по различни въпроси, които се изразяват с харесва, не харесва и така нататък, много преди раждането. И възпитанието започва още в утробата на майката и от двамата родители, защото най-малкото гласа на бащата го чува по-добре. Просто заради по-низкия тембър, много да. По-лесно минава през водната среда. Баса. Да. Така че започва още от там и това как е преминала бременността на една жена, доста неща предопределя. А ако трябва да, така наистина да задълбавим в темата, не почва даже от тогава, почва от предните поколения. Защото как? Говорим и за трансгенерационни вече. Кога съзнателно се вглъбяваш навътре? Това ми е въпросът. Съзнателно говорим. Като нож пред окола най-често. Никой не е тръгнал то често е, да се роди е от много хубаво. Да, често е когато е късно. Ими, дай Боже да не се налага да получаваме... Защото постоянно имаме сигнали, които ни казват, ей, тук трябва да обърнеш внимание, тук... Аре, не трябва, ама добре да обърнеш внимание, има нужда нещо да се случи. Ама ако дълго време не ги чуваме тия сигнали, те стават все по-силни, все по-крещящи. Почват вече да идват симптомите, идват и болестите накрая, така добре, че няма нужда да стигнем до кофти диагноза. Разколебаването, защото ние сме си дуалистични натури и винаги сме така или така и за всяко нещо намираме аргументи. Да, така е. И какво правим? Идваме при тебе или при колегите отново. То не е единствения път това, разбира се. Питам какво правим, ако сме...
Има хора, които успяват да го върват и по други начини. Може да не е терапия, може да е през някаква духовна практика, може да е по някакъв собствен път, сам да стигне човек до това. Медитация, изкуство. Да, през изкуството абсолютно. Медитацията към духовните практики по-бих го вкарала. Но може да си е някой път и много яко сблъскване с много тежки трудности и просто това да е този тригър, който да имаме нужда, този спусък, че не мога да се страха, така ли? Еми да. Да. А обаче там, където ни е страха, то е мисъл на Юн, където ни е страха, там ни е работата. Работата? Ми, да. Ви там е това, дето имаш нужда да го работиш. Там, там да се, да се фокусираш. Имаше един закон на Питър, ми се казваше. За всяка работа има неподходящ човек. И така е, да. Така е, със сигурност и си ще срещаме и много лъжливи учители по пътя си. Идеята е там да можем да чуваме интуицията. Да, то по шага ти кажа, дай се върнем на интуицията, да, че. Да, да чуваме интуицията си, за да можем да, да отсяваме онова, което е вярно за нас и което не е вярно за нас. Защото вярно и грешно са понятия, дето не мисля, че са универсални. Добре, как е дефинираш тази интуиция, че да пресяваш? Ами, това е вътрешния глас, но откъдето е под лъжичката, което не е обусловено от възпитанието. От защото... къде се появява? Ми то просто е там. Може да го кажеш вътрешен глас, може да го кажеш душата ти, може да кажеш вътрешен водач, каквото искаш го наречи. Ама е нещо, което просто ти казва, е това е. Е то, то не крещи. То е всъщност много такова тихичко и кротичко. Е това е. То с това трябва да замълчим, за да го чуем. Да ти казва, аха. И интуицията не е свързана с страх. Има ли страх, значи е нещо друго. Интуицията е просто мига, мига светка, насочване. От страха потиска интуицията, така е? Ми да. Как успява това копеле? Ми много е упорито. Страха, имам много любим цитат от Дьон, страха е убиеца на ума. И, какво беше? Аз ще се изправя срещу него, ще го оставя да мине през мен и по мен и когато обърна вътрешното си око навътре, ще видя, че съм останал само аз. За да видя пътъм, пътя му, следите му, ще видя, че съм останал само аз. Единственият начин за справяне с страх е като се изправим срещу него. Много красиво звучат всичките тия неща, само че на мен ми изглеждат като посочваме болестта, всички да знаем каква е, но никой не дава хапчето. Ми хапчето е любов. Да знам, че звучи банално. Ама това наистина нещо, дето лекува абсолютно всичко. Това е любов и благодарност е другото. Това са най-висшите вибрации, на които можем ние да съществуваме. Страха от доста нишите. И е просто в другия край на спектъра. Един човек, който е благодарен, не може да бъде гневен, не може да бъде тъжен, не може да бъде уплашен. Просто фокуса се измества тотално. И има много различни начини, по които това се замерва. Да му измериш пулса, кожно-галваничния, там, отговор, как се казва на български. Аура, ако щеш, снимай, или каквото и да било там. Е просто съвсем различно. И ако намираме... То е толкова банално, защото то е в момента навсякъде това. То не са дневници, дето се продават за благодарност да пишеш, какво ли не. То не са... цел интернет да ти тръби как да благодариш за три неща на ден. И да, но това наистина е панацея. Е толкова простичко. За какво си благодарен днес? И как можеш да действаш от полето на любовта? Не на омразата, не на страха, не на гнева. Не, че са... те са важни емоции. И те са сигнали. Те ни дават сигнали, че нещо не е наред и има нужда да нещо да променим. Обаче са стимули, които като ги послушаме, променяме и се връщаме към едно изначално състояние на, на спокойствие, на блаженство. Ние сме родени за блаженство. И кога ги правиш тия практики? Като се легнеш вечер или сутрин? Ми, през целия ден. Защото реално за какво си благодарен днес? Най-вероятно в края на деня, за да имаш информация. Би могло, но може и да започнеш с това, за да ти е така, ти почне свежо деня. Ама идеята е в един момент да го докараш до, до такова положение, в което просто присъстваш и наблюдаваш и наистина си тук и сега, за сегато да кажем пак. И просто се радваш, блажено се радваш на как се вее тая палма там, на тази драцена. Да се радваш на да чуеш гласа на отсрещния човек. Да се радваш на всичко, дето сетивата ти могат да усетят в момента. Защото на нас
така малко по-философски подхождам, ама това е мое лично вярване, че на нас тела са ни дадени, на нашите души тела са ни дадени, за да можем да преживеем физически този свят. Имаше една такава мисъл, че ние сме Вселената, която преживява себе си. Мозъка? Ко за него? Контрол или как? Защото той нашия мозък е създаден да е неспокоен. Ами да, така той е буден почти постоянно, но то ми върши работа. Не буден просто, а неспокоен, тревожен. Може би да е наштрек за това, което казваш, би си или бягай, но дори когато е щастлив, да кажем, търсиш половинка, намерил си я. Обаче това не приключва тук. Сега започва тревогата ми, ако изгубя. Или започва, аз можех да имам по-добро. Или често и двете. Ама тук е друго нещо. Аз не мисля, че мозъка ни е създаден за това. Това е проблема на нашите травми. Що, ако е за първи път, каква травма? Ми точно това, което го описваш, точно тия два въпроса. Дали па не мога да е по-добро, нали, съответно не се ли прецаках, или дали няма да я загубя, са точно двата въпроса, които един определен характер си задава, на който изоставянето му е най-трудното преживяване. Това веднага мога да вляза от тук с 500 въпроса да се задълбая, да се разкрие откъде идва това цялото нещо. И това се ми лекува се, оздравява се. Всъщност, ние се раждаме с първично доверие. С първично доверие към света, че той не е на опасно място. Зависи вече как ни се наслагва това от действителния свят около нас, който на първо време е мама. Това е първия друг свят извън нас. Или там човека, който се грижи за нас, съответно после семейство, приятели и така нататък. И телевизора. И телевизора, разбира се, той е част от света. Но ние се раждаме блажени. Другото е, когато ядеш шоколад. И взяваш, си взема един бомбон. Да, така за ендорфинчетата, фенилатиламинчето. Той иска още един, виж, пак не е доволен. Абе, още един ще взема. Няма таван и спирка. Ами зависи. Защото шоколада и сладкото, принципно... Добре, корабийка, айде, че са шоколада. И сладкото. Така, ако го разгледаме на едно малко по-символно ниво, какво е то, изобщо захарта, тя е любов. Тя, защо примерно се тъпчем със сладко, когато се разделим с някого? Защото се опитваме да запълним тая дупка. Защо не ядем кой знае колко, когато сме влюбени? Защото няма нужда, защото глада ни вече е заситен. Ама сладкото ни кара да се чувстваме така приповдигнати, доволни, щастливи, чак не бих казала, но такова малко на ръба на влюбването. И ние, ако можем да си доставяме достатъчно любов в живота, първо от себе си за себе си, па после и от останалите хора. Е, това как става? То това не е ли свързано и с самочувствието малко или много? Ядем по-малко сладко, за да си довърша изречението. Добре. Да, свързано. Как младежите да изграждат добро самочувствие, как да почнат да се обичат себе си? Ако са израснали в, даже няма да кажа в враждебна среда, в обикновена среда в България. Пак ще подхода първо малко по-философски. Аз много вярвам, че не вярвам в случайностите. Много вярвам, че всяко едно нещо има смисъл. Ма каквото ще е, от най-малкото събитие до най-грандиозното събитие, има някакъв смисъл и има значение. Щом аз съм се родила на този свят, в това време, значи аз има смисъл да съществувам точно сега. Независимо при какви обстоятелства, условия се случило и така нататък, точно аз се раждам точно в това тяло, точно по това време, с точно тия родители, да. На това място. На това място. Това е положението. Значи, и сега почва тука... търсенето, какво пък толкова мога да направя аз? И щом съм тук, има смисъл. Да. Проблема е, че почваме да залитаме много в това, че нещо трябва да направим и да е грандиозно. Да, и трябва да съм като. Еми, примерно, да. Някой, нещо. Задължително. Тук другата крайност пък. Тук си окей, има смисъл, факт. Но пък виж колко много хора има още. Значи аз трябва да направя нещо много специално. Еми да, то или трябва да съм като някого, или да съм свърх оригинален. Да. Ама чакай малко, кой казва, че... Не може да си обикновен човек. Има много хубава мисъл, точно там вървях, на Ошо е мисълта, че най-обикновеното желание на този свят е да искаш да бъдеш необикновен. И няма по-необикновено от това да можеш спокойно да бъдеш обикновен човек, да бъдеш спокоен в обикновеността си. Той тук малко усъкътява с това обикновен човек, нормален човек. Какво означава това? Ти те или иначе си уникален.
колкото и да имитираш, ти си уникален. Едно нещо ще вратнеш настрани и то вече става различно от този, който имитираш. Никой друг не може да бъде тебе, това също. Ето ли, как се гради тая увереност. Никой друг не може по-добре да бъде теб в твоя живот. И ти си главният герой в твоя филм. И ако ти не застанеш на тази сцена под този прожектор, никой друг няма да го направи. Ама това прави ли те специален? Ти си различен, но специален ли си? Как да се убедиш, че има смисъл да... за хората край теб, дори да не ги познаваш, ти си една клетка в целия организъм. Ти си една от мравките в мравуняка и има разлика, когато намалеят мравките. Да. Ми, разбира се, че си специален, само че специален не означава, че те прави по-добър или по-лош от някой друг. Да. Не е в сравнението. Специален... Защото иначе ставаш Хитлер. Да. Специален не означава, че имаш повече права от някого или по-малко права от някого. Ти просто си. Е, това е. Просто съществуваш. И... Много харесвам, примерно, това да е вписано в Конституцията на щатите за правото да преследва щастието. Всеки от нас го има това. Но то не е право. Кой ти го дава това право? Кой раздава правата? То биологично, като индивид... Да, той е заложен. Да, ти... Така звучи като фраза. Имаш право да преследваш, но реално не е въпрос на право. То си е в тебе. Еми, да, то да, аз даже бих казала, че някой ти е рад тези си задължения, защото ако не го правиш ти, никой друг няма ти чукне, щастието няма ти чукне на вратата, извинявай, мен ли търсиш? Да, защото тая конституция е писана тук при колко, няма 200 години. А преди това хората са нямали право да се усмихват ли какво? Не, хората са го вписали, за да е като някак, никой, че няма право да ти го отнеме, един вид. Но... това, което може би съм си замаркирал като трета дума е... Франкъл и човека търсене на смисъл. Книгата. Mm-hmm. Защото аз години наред я препоръчвам. Първо, че е малка книга и се чете лесно. Mm-hmm. Второ, че е достатъчно дълбоко замисля. И трето, че той го показва наистина с пример от собствения си път, а не просто разказвачна история. Какъв път? И изводите, които я първо ти ми кажи как ти повлия и как я оценяваш тая книга в прочетените от тебе, примерно, или в живота ти, доколко е важно. Това е една много разтърсваща история. Mm-hmm. И е много... Аз затова в последното видео, между другото, говорих за Франкъл точно и за... Да, аз оттам си го маркирах. Кой оцелява и точно за смисъла, колко ни е важен, защото ние сме ни търсещи същества. Ние имаме нужда да усещаме, че имаме някакъв смисъл и че това, което ни се случва, има такъв. И това е хем благословие, хем проклятие, защото ти кажа, котките ми хич не мислят, че си търсят смисъл на живота. Но си доволни, но си щастливи точно така, както са. Защото нито гледат в минало, нито гледат в бъдеще, те просто при тях е ясно, възпроизведи се, нахрани се и това е. Ими да, и намери къде има слънчета някъде да се напечеш, да дремнеш. Та, ние, за съжаление или не, като сме еволирали, като се развил този челен дял на мозъка ни, дето ни кара да мислим, е почнало да ни кара да търсим смисъл. Сега, това може да бъде една много мотивираща, стимулираща така, но може идея, да е разочароваща. Но може и да бъде много разрушително. И един тънък баланс, един тънък лед, по който се ходи, защото търсенето на смисъл и придаването на смисъл не е задължително да бъде такова на всяка цена и как точно да казахме, да бъде нещо грандиозно. Понякога и в това се довериш просто, че има смисъл. Не ти е дадено да го знаеш някои пъти. Смисълът идва най-често, като стигнеш, като излезеш от мъглата и вече погледнеш назад и виж, о, ето за какво било това. Ето що ми е било необходимо да премина през това, за да стана човека, който съм днес. Ето е модерно да се казва, трябва да имаш топки да преминеш, за да можеш да се обърнеш. Защото ако се откажеш тук, къде ще се обърнеш? Еми да се оглеждаш, ти си в мъглата и няма го видиш тогава. Но не е ли ключово, че смисълът трябва да си е твой, той не е нужно да е глобален, генерален, да променя планети, вселени, т.е. за теб трябва да има смисъл. Ми да, може... Ти си рисуваш неща. Ба да, може козичка да си гледаш и това да ти е смисъл. Рисуваш си спрямо университета, това не влиза. Да, но ти и то. Да. Това е твоята терапия, ти се чувстваш добре след това, изпразнен си от идеята, която не ти дава мира да спиш. След смъртта ти става най-продаваемото нещо. Да, примерно. Ми ние сме сътворци. И хем си създаваме смисъла, хем създаваме света около себе си. И това е огромен потенциал, който носим със себе си. И това, между другото, е вързано с сега. Mm-hmm. Защото ако сега прецениш, че няма смисъл в това,
после в бъдещето след 2 часа няма да мога да спиш. Ми, да, да. Да, то се отразява на бъдещето. Хубава смисъл обаче, дето го търсим някак, в същото време да имаме и едно усещане. Много помага идеята за някакъв по-висш смисъл. Няма значение как ще го наречеш. Да, живота, да е иллюзия, вселената, да. Бог. Може иллюзия да. Въпросът е, че помага да работи. Факт, факт. И някак да има на какво да се облегнеш, да си паднеш на вярата, че всичко ще наред. Тук имат една полезност религиите напоследък, си мисля, защото дори да е вярата, тип религиите заблуда, е по-различно понякога. Абе, дори, имат някога в миналото, да, както и да е, но има нещо, което малко или много да те ориентира да вижда смисъл в него, дори да е безмислено от логическа гледна точка или от научна гледна точка. Помага ти. И вярата няма нужда да има доказателства. Това е част от интуицията. Да. Защото интуицията, знаеш, свикнали сме, живеем в мъжки свят и мъжки свят е свят на рациото, на логиката, на мисълта, докато мъжки има пред като енергия, като мъжкото начало, а не като мъжете просто. И съответно обратното, женското, защото ти каза, дуален свят живеем, женското е на интуицията, на доверието, на тая мекота на емоциите и на чувствата. И като че ли има много силен превес на какво ще ти каже това тука, рационалното, и това тука съответно не се чува достатъчно. Ама вярата също е женско нещо. Да се доверя, да се оставя на течението, на живота, да видя какво ще стане, бе. Няма нужда от доказателство. Ума ни има нужда от доказателство. Изне вярата откъде идва? Че в женски роци тя. Шегува се, естествено. Хубав пример с сега и смисъла е примерно една лъвица, която ловува. Напада биволите, обаче в един момент те се обръщат обратно и тя знае, че сега е по-важно да оцелее, за да може да ловува утре, отколкото да я разпорят или да изчупят крака, защото в природата счупен крак почти сигурно означава смърт. Да. Не мога да ловуваш, не мога да се храниш, а малките ти са обречени заради това. Да, и това е способността да препланираш и понякога... Смисъла да оцелеш сега. Да, и при нас проблема е, че като се фиксираме върху нещо, много трудно се отказваме, много трудно препланираме, може да не е задължително отказване, но е... Няма, пък ще стане. Връщаш се малко назад, отстъпваш, за да огледаш ситуацията, да прецениш реалността каква е. И оттам вече да заходиш по нов начин. Защото ако нещо ни се случва с ужасно много зор и си блъскаме главата, може би не е най-точният начин, по който го правим. Може би има и по-друг начин, който да ни го направи по-достъпно. Да, бе, вариант е много с припучени, малко гледай настрани и като го погледнеш после. Аз, като учихме рисуване в университета, това беше най-лесно забележимо, когато ти се вглъбяваш, абе, това око тук не може, търкаш вече, правиш. И в един момент спри, отиди, гледай надалече гората. Гледай някъде надалече, защото до сега си гледал наблизо, той за мускула е полезно. Гледай зелено някъде, успокой, погледай, като се върнеш, само като погледнеш, веднага виждаш къде е грешката. Относно Франко, аз поне за себе си това, което успях да синтезирам като извод е, той свежда нещата до триединство в смисъла, т.е. той дава избор дори, което е да посветиш живота си на нещо, кауза, решаваш, че рисуваш цял живот и рисуваш. На някого, не дай си Боже, знаеш, раждат се деца, инвалиди, нещо се случва, родителя цял живот стои до него, разхожда го всеки ден с количката, с патерицата или каквото е необходимо. Те често пъти стават и двете на куп. И третото, което беше казал е, просто да си минеш през страданията в живота. Имаш страдания, а те често и трите са заедно. Да. Еми най-ценните уроци и най-важните уроци, които имаме да учим в живота, са през трудностите. На пръв поглед са елементарни, хората ги отмятат в живота, защото казва, не може това да е смисъл, това е мъка. Добре, мини през нея, просто си я изстрадай. Еми да, и може би там е точно смисъл. Изстрадай си го. Да, може би в този живот имам нужда точно този урок да науча. Защото, и тук говорим пак за мои вярвания, това нали, е мое лично вярване, че душата ни се избира къде да се роди, при кои родители даже да се роди, къв живот горе-долу така да има, точно защото може би има нужда точно от тия преживявания и по този начин да се обогати. Значи, щом преминавам през това,
значи имам нужда да мина през него. Затова няма такова нещо и като грешни избори, примерно. Защото, щом съм го избрала това, няма грешки, според мен. Има просто избори. Това е положението. Щом съм го избрала, дори да има неприятни последствия, може би имам нужда да мина през тия последствия, защото ще ме научат на важни неща и това може би ме подготвя пък за нещо друго в живота ми. Твоята котка на какво те учи? Да, те са две. Ами на... на постоянство. Когато имаш нужда от нещо. И на целеустременост, нали? Еми да, да. Значи котката, ако иска да я гушкам, ще дай 50 пъти, ще ме помоли, ще се набута да я гушкам. И няма да се откаже, защото аз докато си свърша работата и така нататък, вече накрая ще мога да я нагушкам, примерно. Но няма да се обиди, няма да се засегне, няма да реши, че тя не заслужава. Всъщност се учи ме на заслужаване, учат ме на... на любов към малките неща в живота. Е, така и си обратно, легнеш на слънцето. И обратно, ти ако искаш да 50 пъти да я гушнеш, обаче тя не иска, няма да стане. Да, котките са страхотни учители и на граници. Аз затова в някакъв смисъл може би ги предпочитам, защото те са по-самостоятелни от кучетата. И една котка, нали, за много хора ги възприемат като злобни животни, ама не, котката просто знае къде да си постави границите. И ако не е окей в този момент да я гушкаш, тя много ясно ще го покаже и ще го заяви. Да, да. Въпросът е, можеш и ти да се съобразяваш с граници. Моята котка скочи от осмия. И? Но целя. Гони разни мухи. Не, това беше преди много години. Аз бях ученик, още гони мухи, връбчета и... Да. Ой, моите са падали, ама от третия етаж са падали. Сега ги вардат, че са на център на София. Ако паднат, не мога ги хвана по-късно. Оцеляват, няма си проблеми. Въпросът е, че много усеща, примерно, хубаво ще лягаш на счупената ръка на баща ми. Да. Счупена преди много години, но там е някаква травма, затопля и така. Да, на това също учат. Дето много хора си мислят, че котките не са емпатийни, о, напротив. Една котка е много емпатийна и е изключително сензитивна. И то дори в отношението си към различните хора. Нали, къде точно, при кого ще иде една котка, при кого категорично няма да отиде. На кое място ще дойде и ще ти легне. В каква ситуация ще дойде също. Много са добри радари. Показват ти неща, защото котките са от ония животни психопомп, които ходят между двата свята. Те виждат и някои работи, дето ние май не можем да ги с нашите сетива да ги доловим отвъд нашия диапазон. Е, не случайно са им лепнали това с животите. Да. Добре казваш, че всичко е въпрос на избори, няма грешни. Няма грешки даже. И... добър избор ли направи, че дойде днеска? Сгреши ли? Ами не, много хубаво си поприказвах. Нямах никакви очаквания. Изобщо не знаех какво ще се получи. Ама със сигурност ми беше любопитно. Само с три думи в акцент. Добре, добре протече, според мен. Радвам се, че и на защото пък иначе е много ангажиращо да следиш там точки, не е в моя стил. По-добре да следя тебе на къде върви. Да, каквото стане. Добър водещ. Има ли нещо, за което не те питаха, е добре да използваме момента? Като си запазваме, нали, вратичка да дойдеш пак? Ми, с удоволствие. Знаеш колко теми има, по които може да се говори. Но нещо, което залепим към целия разговор, което си се струва, че пропуснахме. Ми, ще отворим много големи теми, ако почне нещо друго да говорим, така че да, ще го оставим за следващия. Да ги оставим за другия път, добре. Да има и за друг път. Ми добре, много ти благодаря. И аз благодаря. Че дойде да се полафим. Реагира смело. Дойде сама на място, където нямаш представа къде отиваш. Да, и то в подкаст, който да си призная, не съм слушала, не съм гледала. Ими нищо, нищо ти няма, не боли. Ето, слушах си интуицията. Добре, благодаря ти. И аз ти благодаря. Чао. Много. Чао.